Многобройни са местата във всяко родно кътче, които носят своя символика за бита и традициите на българите. За хората в Разлог такова място е хълмът Голък. Наричат го така заради това, че в миналото хребетът е бил скалист, без никакви дървета, храсти и растения. Залесен е 2 години след като градът получава своята свобода. При силни дъждове са се случвали доста свлачища, които са създавали проблеми на жителите на квартал Вароша, на горните къщи, на стопанските постройки, на дворовете и земеделските земи. Залесяването на хълма Голък започва през 1914 година от Симеон Петеларов, лесовът от село Куклен, Пловдивско. Възвешението Голък, което се издига над Разлог, е събрало в пазвите си тайнства и истински истории за съдбата на хората от този край. Към най-високата точка на Голък водят няколко пътеки, но една от тях за хората на Разлог се е превърнала в символ на свободата. На 12 октомври 1912 година, към 10 часа сутринта, горе на върха, на чучката, се появява четник от Горна Джумея, Никола Чапкънов. Въоръжен с манлихера, опасен в пояса с няколко паласки, дава 5 изстрела и по тази пътека надолу, с сустрем и с викове ора, слиза в Разлог. Много бързо около него се събират доста хора от Крапата махала, от Вароше, от Сръбо. Той отива в старата черква, дава още 5 изстрела, удря камбаната и обявява, че Разлог е свободен. След това, с цялото това множество, той отива в правителствения дом, където се е намирал конака, слага отпред на манлихерата щика си и на нож влиза в конака. Това е изключително ценното събитие, за което тази пътека в Разлог има наша символична и собствена стойност. През 1983 година на тази пътека са изградени стълби, които да водят към върха, а днес на нейно място се намира една от най-атрактивните панорамни алеи – стъпалата, която носи името на природния феномен в Пирин, 7 на брой зъбера, оформени като стълба в планинските скали. Панорамната алея е привлекателно място за местното население, а и също за гостите на града. Хората на Разлог тук намират място за релакс, също така място за туризъм, място за спорт. Туристите могат да научат интересни неща за историята и културата на нашия регион. Имаме и табели, свързани с образователни, природни, екологични, културни, исторически теми. Имаме много интерактивни табла, които се използват изключително много от преподаватели и ученици за провеждане на интерактивни уроци. Тези табла включват информация за животинският, растителният свят, за царството на гъбите, които са характерни за нашият регион. Изкачвайки се по стъпалата, минаваме и по край места, където са разположени пейки за релакс, за отдих, места за игра на децата, докато стигнем до върха, където се намират и амфитеатрално разположените пейки. Това е място за провеждане на така наречените интерактивни уроци на открито, а също така се провеждат и много уъркшопове по различни младежки проекти. 12-метрова кула, която впечатлява с вида си, посреща всеки, който успял да изкачи всичките над 300 стъпала на панорамната алея. Тя е с много интересна форма, имитира формата на ДНК човека. На самата кула се откриват прекрасни гледки към Рила, Пирин и Родопите и всеки един турист може да се наслади. Също така от нея се виждат селата Баня, село Бачево, село Годлево и това е едно от единствените места, където всеобхватно може да се добие представа за разложката котловина.
От върха на кулата, както казват местните хора, човек може да постигне мечтата да държи в дланите си три планини и да си тръгне вдъхновен от уникалната природа на този край и силата на българския дух.